Здрасти! Аз съм Стимка. И продължаваме с CS Source. Знам, че искате да ме гледате, обаче ще снимам. Нямам ли право да снимам? Така, видяхте. Оп! Не умря ли бе? Ооо, плашите ме. О, хедшот. О. Rampage. О, ма към много ме дрази то, кога говори. Е така, кога казва хубаво. 58. Да, аз направих продължение, защото може да е много дълго някакви. Значи не е значение. О, хедшот ли направи? Да, хедшот. Сега ли намерите дойдеш? Сега ли намерите? Дойдеш! Баклици. Стой пере за много точно хора. И те не мога да убия, обаче те убих. Аз ли хедшот? Да. Хедшот направих. Ние ще победим. Не направих ли хедшот, бе? Вие кажете в коментари. С граната му. Kill the opponent, you are already dominating. Monster kill. Добре, браво. Омага, аз съм прост. Само на граната ли има? Perfect kill. Защото нямах автомат. Гледай, пак нямам автомат. Автоматите заслужават само силните, признавам си. Добрите. AK добрите, да. Аз ако му убиеш. Ако му убиеш. Така, добро оръжие. Трябва да внимавам да не се спълни някой зад мен. Ето! И така стана, драги мои зрители. И, мале, Team Master аз обещах, казах си, ще гледам клипа на GTA. И така и забравих. Гледаш ми се клипа на GTA? Какво? Типа ми един, ще поема другия. Омага, йо не умря и аз умрях. На един човек. Странно ничко. 67 кила. Оп, кой ме стреля? Конап в газа! Пащай! Хвани ме за газа. Така.
един се спълна мен. Буквално! О, пико, браво. Аз исках да гледам кой ще убие. Да видим дали нещо се добре. За кой трипл кил? О, бягай! О! Това автомат ли беше, не видях? Слепек съм. Бързо оръжие пък не успявам да го убивам. О, мага. О, мага. Сега ако мръст това АК-47, ще ми ядете да не знам кой. Не искам да го сумя. О, мага. На картата виждам, че тук има един! Чакай. Къде има? Къде съм аз? Така. Ау, фак. Така. Загубих това. 70, добре, ще направя 100. Не е лошо. В клипа надявам се да направя 100. Добре, докато направя 100 ще... Като направя 100 ще спра. Хедшот. С едно снайпера! Много стиско е направен. О, аз ли направих? Токио. Но я кил направих. О, с снайпера задобрявам. Честно ви казвам. Аз ли го бих това? Не знам. Така. О, мъгът, то сме уби с автомат. Аре бе, дай ми аз да убия един де. Всякъде са тия. Така. Оф, ти не си ме. Ти си малко скоро бърках се. Оп. Прочетох Вурухец. Ама надали. Кой ме цепи, бе? Мале. Че беха лайна. Ама ви казвам, лайна отличен опит. Така. Аз си изхубих километър. Аз се губих това. Не. А хедшот няма ли да правя, бе? Find the hole. Чуми се clear in the hole, че казвам. Кръгло 80. О, мага. Вейм извън. Браво. Оп! Без да искам да говори. О, мага. Вместо да натисна, цъкнах отговори.
Се не убих моя. Се не съм площ. Не искам да съм площ. Ще го бъде такъв грях. Омага пак не знам. Ей, не се разбра този човек. Повечето хора са с купен CS. Хедшот. О, мъга. 2 хедшот. Осемдесет и 8 имам. Хедшот ли бе? О, мъгъл, бах ти хедшотите. Такива, които аз не съзнавам, че правя. Направих най-якия хедшот. Милост. О, мъгъл. О, не успях да убия това. Така ли го убил? Аз. О! Той ще е добър. Той ще е добър, аз ви казвам. Аз си направих хедшот. О, 90. Още 10 кила. Не ме затрудняват. Не ме затрудняват само 10 кила. Се при тя ме спамова. 9-4. Прекрасно. What the fuck? 9-5. Евентуално 9-6, да. О, в небето. 9-6. Не го убих аз. О, са си напълно едно много смешно нещо в чистата стана. О, направо бих се спекал смях, обаче не искам да кликам. И не искам да споменявам. Споменавам по-скоро. Защото не мисля, че е позволено. Все пак това е човек. Но! What the fuck? Аз си направих хедшот. Охо! Сигурно било много як хедшот. Щом без да видя. Ау! Искам само да ми кажете в коментарите Елфра какъв сървър е. Какъв, примерно, американски. Какъв. О. И тия, които не знаят да не отговарят само. Само това да помоля.
Защото мога да има проблем. На мен поне мога да не ми хареса. Да, почнах нещо да говоря на моя. Моя съм някакъв цимон. Защо? Аз ли направих 100-ния кил. О, това е 600-ния кил за клипа. Аре 110 права. 110 права само заради вас. Защото съм циганьор и съм лъжец. Не съм от последните обаче. Не съм като да съм слаб. За толкова време съм слаб, де. О, мога. Монстър кил! Не знам дали е казал монстър кил или мотор кил. Защото аз съм глухар. Нищо не казах. АК-70 Dominating. Бати тъпото име. Не, аз не го изцепих това. Аз не го бих. О, да. О, разбира се. О, без шега. И то ще сте не е там нещо. Ау! Червен. Така да е лош. Ама имаше име на циганин. Оплаши ме, момче! И аз убих това. Аз не. О, мога. 109 и последния е... Аз ли го направих? Да, и това беше за клипа. Чао.